Добър вечер, уважаеми колеги, родители и гости. За мен е удоволствие да стоя тук сред вас и да бъда водеща на коледното тържество на дневните центрове за деца и пълнолетни лица с увреждания. Благодарим за вашето присъствие и подкрепа в този важен за нас ден. Сигурна съм, че всеки от вас е дошъл днес тук с отворено сърце, вяра и желание да споделим заедно положителни емоции, щастие и любов. Защото когато правиш щастлив някого, самият ти също си щастлив. Тази вечер ще се посветим на това, което ни кара да мислим за другите. Ще правим това, което ни дава смисъл. Аз съм Емне Боя и бързам да ви зарадвам с това, че няма да съм сама. Защото с мен ще бъде очарователната Теодора Николова. Моля, аплодисменти! Добър вечер и от мен, мили гости! Добре дошли на нашето коледно тържество. За мен е удоволствие да съм тук сред вас и да ви преведа през емоциите, които ще провокират у вас нашите изпълнения. Благодаря. Преди да продължим, имам честа да поканя на сцената госпожа Пепа Челюкова, заместник-кмет на община Сливен. Моля, заповядайте. Уважаема госпожо Авдиева, уважаеми родители и гости, скъпи приятели, изключително съм щастлива, че мога да присъствам на едно от най-дългоочакваните събития, част от нашия календар по повод отбелязването на Рождество Христово. Сигурна съм, че и тази вечер ще имаме като подарък незабравими емоции и ви благодаря на всички вас, че препълвате зала Сливен. За мен е чест да ви поздравя от мое име, от името на господин Стефан Радев. Поздравителен адрес до директора, екипите и потребителите на дневните центрове за деца и пълнолетни лица с увреждания Свети Стилян Дете Пазител и Дневен център за пълнолетни лица с увреждания. Уважаема госпожо Авдиева, уважаеми дами и господа, специалисти и експерти от социалната сфера, педагози, скъпи родители и гости, мили приятели! Приемете моите най-сърдечни поздравления по повод концерта за Рождество Христово, който организирате всяка година с толкова ентусиазъм, всеотдайност и грижа. Той носи не само радост и споделен коледен дух, но и прекрасен повод да отбележим вашата неуморна работа, съпричастност и отдаденост към децата и техните семейства и ползватели на част от социалните услуги в дневните центрове на територията на община Сливен. Убеден съм, че тази вечер усилията ви ще бъдат възнаградени, а коледният концерт ще донесе на всички много усмивки, музика, топлина и незабравими емоции. Нека той бъде символ на надежда, любов и единство, както и свидетелство за значимостта на благородната ви мисия. В навечерието на Рождество Христово пожелавам на вас и семействата ви здраве, щастие и още много успехи във всичко, което правите. Нека светлината на Коледа озари сърцата и домовете ви, а новата година ви донесе нови възможности, вдъхновение и благоденствие. Светли и щастливи празници! Стефан Радев, кмет на община Сливен. Уважаема госпожо Челикова, уважаеми гости, колеги и родители, това, което не ни достига, не са великите дела, а малките добрини. Коледа е добро, а доброто трябва да се умножава. Доброто се случва със сърцето. И нека всеки един от вас потърси в себе си искрата и се спомни, че доброто съществува. Тази вечер бих искала да се обърна към всички вас, нашите дарители, партньори, колеги, родители.
които ни помагате да превърнем всяка възможност в положителна промяна. Хората, които през цялата година подпомагат нашата дейност. Хората, които смело можем да наречем наши приятели. Благодаря ви и ви желая радост и смисъл. Моменти на благодарност и смирение пред това, което имате и това, което сте постигнали. И не на последно място, гордея се с екипите на дневните центрове. Колеги, думите отсъстват пред делата ви. Протоколът отсъства пред вдъхновението, с което заразявате без спир. Бих пожелала на всеки един град да има екип като вас. Всеки доброволец да има пристан като вашия. Всяко дете да има опора като вас. Само споделеният успех е истински. Само вдъхновението, което разпръсквате безусловно, е достойно за уважение. И нека след специалната за всички нас година 2025 ни донесе успех и летеж за уникалната ни общност. Топла и уютна Коледа ви желая! Благодарим на госпожа Пепа Челюкова, заместник-кмет на община Сливен. Вашите аплодисменти за госпожа Челюкова и госпожа Арчева, моля! Благодарим за речта и на госпожа Величка Авджиева, директор на дневните центрове за деца и пълнолетни лица с увреждания. Благодарим и на центровете за настаняване от семейен тип за цветята. Коледната магия е усещането за топлина, радост и доброта. Тя се проявява чрез малките жестове, споделянето на време с близките и създаването на спомени. А сега продължаваме с стихотворението "Коледна магия", представено ни от Калина. Моля, аплодисменти! С вълшебен прах посипва ни небето, снежинки бели падат върху нас и старците се радват край детето, пред тях е само празничният час. Илюзии, вълшебства, красота, божествена хармония се сливат, за да огреят свитите сърца и хората да бъдат по-щастливи. По буските ни щипе баба зима, с крачета потрапваме в снега. Усмивките ни помнят, че ни има, щастливи, че сме още на света. Един ще падне, друг ще се разсмее, ръка ще му даде да продължи. И сякаш белотата в нас днес грее, за да не бъдем повече сами. Красивото край нас ще ни накара да видим своя враг добри очи. И там омраза миг поне ще няма, за да повярваме в добрите дни. В коледната нощ строи магия и прави всички хора по-добри. Да може в джоба шах да си я скрия, но няма как, едничка я уви. Гирляндите изкрят като слънца, наборо хаят клончета зелени. На Коледа оставаме деца, от вечната магия запленени. С вълшебен прах посипва ни небето, шейната идва чакана към нас, а в нея старец белобрат ни носи чувала, пълен с обич и надежди. Благодаря, Калина. Любовта между баща и дъщеря е нещо наистина специално. Тя често се изразява с малки жестове на грижа и внимание, споделени моменти и подкрепа в трудностите, които ни поднася живота. Тази вечер, вдъхновена от тази любов, Теди ще посвети изпълнението си на своя баща. Заповядай, Теди! Баща си дъщеря, всички казват ми така, колко взела съм от теб, просто няма
Ще порасна бързо аз и от теб ще отлетя. Ще ми липсва твоя глас, да ми казва, ти успя. Ще ми липсват любовта, твоите силни рамена. Щом на тях се качи твоята дъщеря, най-голяма бе на света. От милион бащи, ако избирах си номер едно, пак ще си ти, моя баща люби. Татко, не се сърди, времето ще лети. Даже до теб аз да не съм, твоето момиче съм. На баща си дъщеря с протрити колена отешаваше ме ти, само с думичка една. На добро научи ме и показа ми света, и в него вървя, с твоите стъпки вървя, най-обичана дъщеря. От милион бащи, ако избираш си номер едно, пак ще си ти, моят баща люби. Татко, не се сърди, времето ще лети. Даже до теб аз да не съм, твоето момиче съм. Ти, който ме носеше дълго на ръце, виж ме сега, нося те в мен, в мен. От милион бащи, ако избирах си номер едно, пак ще си ти, моя баща люби. Татко, не се сърди, времето ще лети. Даже до теб аз да не съм, твоето момиче съм. Това беше наистина много трогателно и истинско. Така е, мила Теди, бащите остават завинаги в сърцето. Благодарим. Коледарите са важна част от българските коледни традиции. Млади момци и ергени, облечени в традиционни празнични дрехи, с украсени кълпаци, обикалят домовете в нощта на бъдни вечер. Пеят коледни песни и благославят домакините за здраве, плодородие и благополучие. Нашите коледари тази вечер, Мартин Кантарджиев и Светозар Кондев, ще ни представят тази традиция. Нека да ги посрещнем с силни аплодисменти. Заповядайте, момчета. Коледари. Хей, стопани, настани, дворите си помети, за да влязат скъпи гости, коледари, с песни и покословия, за да няма немотия. Златно зрънце ядре, вакуум стадо двор да бле,
Да е мина честита, да е много плодовита. Там, където са двамина, до година да са трима. Да се ножи, че летат, мир да има по света. Ей, стопани настани, гостите си посрещни, да през новата година много здраве тук да има, сладко гостенце да взе, руйно вино да се ве. Хей, стопани настани, тежки поти отвори, за да фаза скъпи гости коледари. Потропали, похлопали, на чимшир порти стари врата. Залал до си му бял малко кученце. Те помислили, че е зъл стопанин. Той се оказал добър стопанин. Че ги увели вкъщи, че бръкна в коюм жабове, че извади китка нафтари, че отключи пъстри съдъци, че извади вид при вид кравай, на кравая кръст, докато сребро и злато. Речете, дружина! Амин! Амин!
Благодарим на коледарската група към ансамбъла за народни песни и танци град Сливен за поздрава. Моля силни аплодисменти за тях! Какво е Коледа? Това е нежността на отминалите дни, стойността на настоящето и очакванията за бъдещето. А сега искам да поканя на сцената децата от първа и втора група, които ще ни изпълнят песента "Коледа е". Заповядайте на сцената! Коледа е, радва се всяко дете, радваме се и ние, когато по техните лица грее усмивка. Витлеемската звезда символизира светлина. Тя е знак за чудото и божествената намеса. Светлината в лицето на Христос, която разпръсква мрака и води хората към спасение. Символ на новото начало и надеждата за по-добро бъдеще. А сега искам да поканя на сцената Александър Митев, който ще ни изпълни стихотворението "Коледна звезда". Моля да го аплодираме силно! Коледна звезда,
свети Маришка, предхожданата нощ. Свети Маришка, предхожданата нощ. Милони моти разпръска за разкош. Изпраща развията, вълшебна светлина на хората сърцата да носи в топлина. Свети, свети Маришка, излъчива си вълшебната запалава. Наистина добри! Вашите силни аплодисменти за Алекс, дами и господа! Благодаря! Да го аплодираме силно още веднъж! Благодарим, Алекс! Благодарим ти! Тракийските народни песни са важна част от българското фолклорно наследство. Те се отличават с мелодичност, богата орнаментика, като често разказват истории за героизъм и любов. А сега искам да поканя на сцената Радка и Руска, които ще ни изпълнят народната песен "Тъмен се облак зададе".
Благодарим ви за това прекрасно изпълнение. Прекрасни сте, моля, аплодисменти! Две красиви момичета в красиви народни носии. А сега следва една емблематична за новогодишната нощ мелодия за старата любов на Тоника Севе. За старата любов до край, за миналите дни. Изпълнение на хармоника Мелен Гешев. Благодарим на Милен за това прекрасно изпълнение. Сега е ред на нещо интересно. Всички знаем, че детка на дядо Коледа живеят с него в Лапландия, където се трудят неуморно, за да подготвят всички подаръци за децата по целия свят. Дали за децата по целия свят или само за послушните, ще видим, джуджетата ще кажат. Теди, ти знаеш ли техните имена? Да, разбира се, че знам имената на джуджетата, даже сега ще ви ги кажа. Дог, Кехавко, Сънливко, Сърдитко, Срамежливко и Глупчо. Тогава да ги поканим на сцената. Да заповядат джуджетата на сцената за техния танц. Моля, заповядайте на сцената. Dashing through the snow, in one more
Благодарим на всички джуджета за този прекрасен танц и на дядо Коледа, разбира се. Благодарим. Моля, аплодисменти. Представиха се страхотно. На мен лично много ме хареса. Да, чудесни бяха, уникални, чудесни. В рождествената нощ Христос ни казва да се усмихнем на живота. Рождество е празник на божествената любов към нас хората. Когато цял свят тънеше в мрак, най-светлата звезда изгря в небето. Отчаяно от всичко трепна пак, в радостно очакване сърцето. Представям ви Карен, който ще ни изпълни стихотворението Рождествена нощ. Пада, значи тишина, гасни дневното светило, само бледата луна в рок съмутен извил. Тази нощ, широкото поле далеч, бият звънци на стада и пастири водят реч, гледат новата звезда. Тази нощ се е родил нашия Спасител Бог и светът той спасил от царуващия мрак. Пее ангелски хор, слави Бога в небесата, еква целия простор, мир да бъде на земята. Благодарим! Чудесен! Ще чуем една песен за любовта. Любовта, която ни държи живи и ни дава сили да продължим напред. Теодора Николова и Иван Стоянов ще ни изпълнят песента на Нели Петкова и Виктор Калев "Тук до мен". Само да кажа, че ние с Теди имаме вече песни почти за цял албум. Така е, можем да подготвим, да. Затова, че очаквайте най-скоро време. Очаквайте го, да. Да има нещо такова. Изненада. За всички вас. Иван Стоянов, дами и господа. Знаеш ли кое ме кара да съм жив? Просто знам, че има те. Ти успя болката да ме спасиш. Няма как това да спрем. Всеки ден е по-добър и сега съм прероден. Стига ми, че имате и се чувствам до мен. Всеки ден е по-красив, всяка сляпа забила. Всяка болка заличи и отново продължавам. Знам и себе е така. Само теб и мен имаме сега. Всеки ден боли, но ще издържа. Паднали отново на колене. Изправи ме, моля те. Само теб и мен имаме сега. с тебе заличих другите неща. Стига ми това, че си за до мен. Да те има всеки ден. Искам още да размейте. Знаеш ли кое ме прави силен пак? Мисълта, че има те. И когато думите разкъсват ме, само ти лекуваш ме. Всеки ден е по-добър, с теб ми вярвам в това. Всеки ден е по-красив и отново продължавам. Сами с тебе е така. Само теб и мен имаме сега. Всеки ден боли, но ще издържа. Паднали отново на колене. Изправи ме, моля те. Само теб и мен имаме
сега. С тебе покажи другите неща. Стига ми това да си тук до мен, да те имам всеки ден. Искам вашите бурни аплодисменти за моята дуетна плодивка Теди! Иван Стоянов, дами и господа! А сега още аплодисменти за вас, публиката! Още аплодисменти! За всички вас! Само теб и мен имаме сега. Всеки ден половино ще издържа. Махне ли отново на колене? Изправи ме, моля те. Само теб и мен имаме сега. С тебе заличи другите неща. Стига ми до двата си до мен, да те имам всеки ден. Благодарим ви, Иван Стоянов, дами и господа! Теди! Силни аплодисменти за Теодора Николова и Иван Стоянов за това прекрасно изпълнение. Искам да ви пожелая весели празници на вас и на вашите семейства. Бъдете живи и здрави, обичаме ви! Иван Стоянов, дами и господа! Сега имам удоволствието да поканя на сцената детски танцов състав Меракличта с ръководители Десислава Стойкова и Силвана Кенова, които ще поздравят със своето изпълнение. От розовите градини аромат
Благодаря на танцов ансамбъл Меракличе за прекрасният поздрав. Моля да аплодираме тези малки таланти. Благодаря. И така, след Коледа следва Нова година. Това е моментът, в който хората си правят равносметка за изминалата година и поставят нови цели за предстоящата. А сега ви представям моят брат Стилиян, който ще ни изпълни стихотворението Нова година. Моля силни аплодисменти! Нова година, бяла снежна пелерина, полунощем, звезден час, идва новата година, с гренани очи при нас, идва с вяра и с надежда, идва с хиляди мечти, към доброто ни повежда, дето любовта цъфти. Хайде всички да запеем песента на радостта и сърцата си да снеем за доброто на света. Моля вашите силни аплодисменти за моят брат Стилиян. Браво, Стилко, беше страхотен. Безупречно изпълнение. Стилиян Николов. И все пак, Нова година си ухае на мечти, надежди и на какво друго ухае Теди Нова година? Коледно дърво и мандарини. Нещо сте много шумни или нещо чувам? О, я да видим деца, я да видим сега по-малка. Май чуваме звънчетата на дядо Коля, я да видим кой идва с звънчета, Теди. Да, и аз ви чувам, я да видим деца, кой идва сега при нас. Добре е дошъл дядо Коледа. Седи и си почини, сигурно си изморен. Идваш от толкова далеч. Искам да те уверя, че всички деца бяха много послушни през цялата година. Добре е дошъл дядо Коледа тук при нас на нашата сцена и на нашият прекрасен концерт. А ние те оставяме да се насладиш на останалата част от нашата програма. Благодаря. Детството е един от най-вълшебните и безгрижни периоди в живота. Това е времето, когато светът изглежда безкраен и пълен с възможности. Спомняме се за него с усмивка и носталгия, защото това е време, в което вярваме в чудеса и мечтаем без ограничения. Представям ви Светозар Кондев, който ще ни изпълни песента "Детство мое". Силни аплодисменти! Пак и умручен, държи беда да скрие.
лилия, пак с кучето да дигна олелия, пак с пипер да поръся филия от лапша. Важно, щом студента не знае да мога да си взема от детския огън. Че се мъча сега да омърна, някаква пръчка при тебе да се върне. Всеки ден по една дяволия да е от мен. Браво, Светлозар! Снежната и бяла Коледа е свързана с магията на празника и красотата на зимата. Белотата символизира чистотата на помислите, прошката и новото начало. Да се пожелаем тази Коледа да е бяла, снежна и прекарана в топлината и уюта на нашите домове. Представям ви Валентин Добрев и Николай Боев, които ще ни изпълнят стихотворението Бяла Коледа. Бяла Коледа, тихо падат снежинките бели. Бяла Коледа, бяло искри, а по белите преспи дебели, бели сънища, жицата спи. Белих тихо, бели капете, пета хемни, зимихова, чуно бян свете, на тамата, кахева хеда. Бяла Коледа, бяло искри, бяла магия. Бяла щастие, бяла любов. Сон от бяла камбанария. Възмедрява живота, бал е нов. Вашите силни аплодисменти за Николай и Валентин! Браво, момчета! Чудесни сте! Скъпи гости, дойде и моментът да благодарим на хората, помагали на дневните центрове през изминалата година. Община Сливен, фирма Билдинг в лицето на Кръстинка и Тодор Дечеви, фирма Arex Fashion, Технополис България, Християнски център Антиохия, фирма Палфингер село Тенево, операция Плюшено мече, ресторант Белица, районен съд град Сливен, фирма Анабел Христо Белов, Югоизточно държавно горско предприятие, магазин Лидъл Дружба, партия агенция Алмира, фирма Невилс Сливен. Всички дарители, включили се в кампанията да подарим надежда за Коледа. Господин Тодор Колев, госпожа Ваня Проданова, господин Валентин Николов, носител на наградата за стопанска инициатива Добри Желязков за 2024 година, която дари на дневните центрове. Ученици от профилирана природо-математическа гимназия Добри Чинтров в град Сливен. 5 А клас класен ръководител Галина Перфанова. 5 Б клас класен ръководител Венета Кирова. 6 А клас класен ръководител Веселин Кюмюрев. 6 Б клас класен ръководител Таня Танасова. 7 А клас класен ръководител Лилия Боярова. 7 Б клас класен ръководител Мариана Бонева. Също така и благодарим на анонимните ни дарители. Благодарим, скъпи приятели, вашата подкрепа е важна за нас. Благодарим ви, приятели, за подкрепата. Благодарим ви от сърце. Скъпи гости, това бяхме ние. Това бяха нашите емоции, преобразени в музика, танц и слово. В края на нашето коледно тържество ще се кажем довиждане, но нека поспрем за миг. Да направим равносметка, да разберем какво сме пропуснали, къде сме сгрешили и да начертаем път за напред. Да заложим цели и мечти за бъдещето.
Да се опитаме да видим онова, което не успяхме да видим. Да съхраним това, което успяхме да изградим. Да дарим онова, което ни е в повече. Нека обичаме ближния и не само. Като се замисля, защо трябва да е Коледа, за да направим добро. Тя не е просто дата в календара. Тя е чувство. Тя е действие. И всеки път, когато обичаме, всеки път, когато даряваме, е Коледа. Весели празници на всички вас! Пожелаваме ви Коледа, пълна с любов и уют и много здраве, щастие и късмет през новата година! Весели празници от мен, мили гости! Благодарим ви за това, че бяхте тук на нашия празник. Весела Коледа и щастлива нова година на вас и на вашите семейства! Благодарим ви! Благодарим! И сега всяко хубаво нещо си има край, но хубав край. Представям ви песента "Една звезда" на Георги Кръстов в изпълнение на децата и лицата от дневните центрове. Заповядайте на сцената всички! Готови ли сте да пеем всички заедно сега? Една звезда навън изгря, дошла е пак Коледа. Надежда носи на света и светлина. Тази нощ добротен звън звучи в нас, звъни навън. Коледа е тук и не е сън. Виж звездата, светлината, най-святата нощ. Една звезда навън изгря, дошла е пак Коледа. Надежда носи на света и светлина. Тази нощ първото с любовта отново слиза над земята. Моля се дано на сутринта да ги има под елхата. Най-святата нощ, всички заедно! Една звезда навън изгря, дошла е пак Коледа. Надежда носи на света и светлина. Една
Весели празници, скъпи приятели! Благодарим ви и до нови срещи от нас! Обичаме ви! Никой да не се забравя